Преди 10 години, точно на 6 декември, един живот завърши, за да започне друг. Тогава мнозина видяха край, а аз видях предизвикателства. Колелата се превърнаха в моя нов хоризонт. Не ги приемам за стена, а за платформа, от която да виждам света под различен ъгъл. Имаше бури, имаше и мрак. Но всяка трудност, всяка невидима бариера ме научи на едно. Истинската свобода не е в краката, а в размаха на духа. Моето тяло може да е в покой, но душата ми тя лети. 10 години ме научиха да оценявам малките чудеса. Една чаша кафе, слънчевият лъч сутрин, смехът на близък човек. Преди бях зает да преследвам големи цели. Сега разбирам, че животът е колекция от тези малки светещи мигове. И открих, че мога да постигам нови цели, дори по-важни от предишните. Цели на смирение, мир и приемане. Благодаря на всички, които бяха моите криле. В моментите, когато забравих как да мечтая. На близките си, които превърнаха камъните в цветя, и над приятелите си, които ме накараха да почувствам, че аз съм аз. Независимо от всичко. Тази благодарност е моята най-голяма сила. Ако гледате това и носите своята собствена невидима или видима количка, своята болка, своята загуба, своето съмнение, помнете, вие сте войн, вие сте светлина. Борбата е трудна, да, но всяка секунда струва. Не се отказвайте от надеждата, защото след всеки залез, обещавам ви, идва нов, по-ярък изгрев. Това е моят 10-ти юбилей на нов път и аз продължавам напред. Продължавам с мир в сърцето, оптимизъм в колелата. Животът е прекрасен. Животът продължава.